Фолклорът не е просто спомен. Той е жив и е в нас. Той е нашето минало, свързвани с нашите корени. Той е нашето днес, дава ни идентичност и ни изправя гордо пред света. Той е нашето утре, за да останем българи. Но познаваме ли го достатъчно? Разбираме ли колко е ценен? Готови ли сме наистина да го опознаем? Ние от танцова школа Оренда тръгваме на пътешествие. Елате с нас, ще е интересно, ще е различно и напълно безплатно. Ако искате да учите, да танцувате и да преживеете българския дух отблизо, Включете се в нашия проект. Фолклорен буквар. Урок за България, урок по принадлежност.